Бебета! Голяма игра пада тук. Имаме майстори. ВиК аварията. Явно Маркуче е на повече места. Спокойно, защото това, което кърчихме миналата неделя, нищо не е помогнало. Тая клетка е пълна с мухъл вече от водата. А тази тук се е наводнила. И сега ще пуснем наново един маркуч. Бай, каква кочна са направили, че я направи, нямам думи. Защо така? Защо? Ужас. Ужас. Миличките ми, тандричка. Райче. Роза, какво сте направили ви? Я стига! Голяма лудница. Джангаза, голяма джангаза. Я, пишло момиче. Максо! Макси! Максинко! Миличкия за мама! Слепичкия ми той! Слепичкия ми Макси! Росичка! Росичка! Ой, мами! Ой, мами! Треперушка! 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 Мале, голяма кочина са направили. Аз такова нещо не съм виждала тук преди. Това от вчера до днес направо нямам дума. Нещо събориха. Какво събориха? Изкъртиха май някоя пръчка от заварените пръчки, от решетките. Толкова са заварените като хората. Тук пък сега. Мама чисти на Сара лайната. Сара направила големи мизери, освен че нормално е да сере. Обаче тук, виждате ли какво е направила? Дупка. Дупка. Изкъртила е стеничката. Направо нямам думи. А Сара е онова, дето куче го взехме от общинския период на умиране. Клощавото, където от общината казаха, че не от общината, ми от общинския период, че нямало лечение. И бяха я оставили там да лежи да мре. И тая, дето уж ще умира кучка, без никакви сили, е успяла да щупи стеничката, бетонената. И я да я видя къде е. Ето я. Ето я. Пристига кълпазанката. Ей, кълпазанки! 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 Ах ти, кълпазанки! И ето, вижте какво са направили вчерашната ни работа. Прескочили са от някъде, въпреки че опушихме от всякъде. Прескочили са и всичко е в крака. Виждате ли? На прост език казано, изсрали са се на метеното. Това е положението. И сега втори път трябва да се работи върху това нещо, т.е. трябва да се шпаклова. Направо вече не знам. Не знам, просто нямам сили, така ме омръзва понякога. Това не е нормално. Това не е нормално. Защо го правят? Не знам. И тук ровели като идиотчета. Успяли да изровят това. Оранжевата тръба. Стига, спрете се за туалетната, мръсния канал. Ето, изровили я и нея. Просто нямам думи. С нощи са правили само пакости явно. Оставям ви, започвам, запрятвам ръка и почвам да ги оправям. Чао, чао!